Здравейте, аз съм Николай. Аз съм Николай, тук правя видео в нашето училище. Гледайте сега. Тук ми става един луд купон. Купон! Качваш го в YouTube, нали? Да, ще го кача в YouTube. Искам купон. Искам да покажем училището си. Закъснявам, човек! Ще направим. Ето. Тук като гледате. Кой иска да известен в YouTube? Аз не. Тук има канадска борба. 3, 2, 1, старт! Като гледате, ден е най-добрата. Живко е най-слабият. Момиче бие момче! Да, момиче бие момче. Това е Галин. Това е Никола Василева и Маги. А вижте да град си обувките. Тя е толкова висока стана вече. Заради обувките. А това е най-гадният дан. Това е Софи. Софи, която иска да ни бъде снимана. И това е Калина. Тук сме компютри. И това е всичко. Край.